Кой реално управлява света? Замисляли ли сте се? Доналд Тръмп говори за Deep State или дълбоката държава. Една тема, която отдавна обмислям да поставя пред вашето внимание. Илон Мъск говори за контрол върху информацията. Популистски партии в Европа говорят за системата. Милиони хора по света вярват, че изборите не променят истинската власт. Има един любим графит, ако изборите променяха нещо, щяха да ги забранят. Това, разбира се, не е съвсем вярно, но въпреки това термина дълбоката държава се налага напоследък все по-масирано, все по-активно и все повече хора говорят за нея. Популистски партии в Европа говорят за системата, а пък доколко изборите променят истинската власт, вие си преценявайте сами. Какво обаче означава дълбоката държава? За някои хора това е, нали, конспирация, конспиративна теория. Аз тук в конспирации не влизам, но може да се окаже, че дълбоката държава е просто модерната форма на властта във времената, в които живеем. Защото истината е, че за публичната политика винаги има една огромна екосистема от тайни служби, лобита, корпорации, финансови мрежи, военни интереси, технологични компании и една постоянна експертна администрация, която не се сменя по време на избори. Сменя се само, знаете, политическата шапка отгоре. Един или друг министър идва, сменя своите хора в политическия кабинет. А, експертите обаче, тези, които наистина вършат цялата работа в едно министерство, те си остават същите. Сега, именно тук започва истинската история. Говорим за държавата, която не се сменя. В демокрациите правителствата се менят, системата обаче си остава същата. Президенти идват и си отиват, знаете, мандатност, премиерите губят избори, ако въобще изкарат мандат, парламентите се разпускат и депутатите се сменят, но разузнавателните служби остават, военният апарат остава. Централните банкери, които са с много по-дълъг мандат и така е редно, те също остават. Големите корпорации, големите компании, финансовите институции, администрацията, всичко това остава. То не се сменя. Голямото напрежение тук идва, защото реалната власт често принадлежи не на най-шумните хора и не обязателно на тези, които виждаме всеки ден по телевизията. Принадлежи по-скоро на тези, които са най-постоянни, именно тези, които ви изреждам до сега. Терминът Deep State или дълбоката държава избухна в щатите покрай първия мандат на Доналд Тръмп. Тръмп, твърдеше, че части от ФБР, ЦРУ, Министерство на правосъдието, федералната администрация работят срещу него и помните какво се случи на 1 януари, когато той загуби изборите. Ще ви дам още малко реални случаи, които са различни от Америка. Един от най-големите политически скандали всъщност е Russiagate, който американски има е свързан с Русия. Russiagate беше, че се разследваше, ако си спомняте, дали Русия е помогнала на Тръмп да спечели изборите през 2016. Имаше специален прокурор, разследвания, изтичане на информации, следене, помните медийна война, огромен институционален натиск. И поддръжниците на Тръмп твърдяха, че части от службите и администрацията са се опитвали да блокират президента в неговите действия и неговата реална власт. Неговите опоненти, съответно, привържениците на демократите, твърдяха точно обратното, че през цялото време институциите защитават държавата. Големия въпрос тук е кога точно институциите защитават държавата и пазят системата и кога започват да влияят всъщност върху истинската политика и върху нейното упражняване.
Имаше друг огромен скандал, ако си спомняте, около същата история. Тя беше свързана с лаптопа на Байден. Историята с лаптопа на Хънтър Байден, който е син на бившия президент Джо Байден, помните, започна през 20-та година. Това беше само няколко седмици преди изборите в Съединените щати. Тогава Нью Йорк Пост публикува информация за лаптоп, за който се твърди, че е точно на Хънтър Байден, а пък на устройството се казваше, че има имейли, снимки, бизнес комуникации, финансови контакти, данни за международни сделки, които са по някакъв начин уличаващи за Хънтър в конкретната ситуация. А, По-важно е, че тогава започна реалния скандал, който се състоеше в това, че Twitter блокира споделянето на тази статия и Фейсбук също ограничи разпространението на статията. И официалното обяснение е, че тук е възможна дезинформация и че има потенциален материал за хакване или хакнат материал. А, и дойде още по-важен момент, когато 51 бивши представители на американското разузнаване подписаха писмо, че тази история носи класическите белези на руска информационна операция. Сега това имаше огромен ефект върху медиите и обществения разговор в щатите по това време. Проблема е, че по-късно големи медии, като The New York Times или The Washington Post, потвърдиха автентичността на значителна част от изнесените данни, което на практика променя цялата история, защото вече не става дума просто за скандален лаптоп, а за въпроса дали технологични компании, особено тези големите, които споменах, служби, медии, бивши представители на държавата са повлияли върху информационната среда точно преди изборите, т.е. че са блокирали достъпа до написаното във въпросната статия и целият скандал. Илон Мъск, помните, той купи Twitter и след като го направи, публикува така наречените Twitter Files или файлове, досиета Twitter. В тях се виждат вътрешни дискусии в компанията, свързани с модерация, натиск, комуникация с държавни структури и ограничаване на съдържание. Поддръжниците на Мъск, който се пишеше и продължава да се пише за радетел на 100%-овата, абсолютната свобода на словото. Та неговите поддръжници твърдят, че това е доказателство, че технологичните платформи и части от държавния апарат работят заедно. Критиците казват, това са нормални опити за ограничаване на дезинформация. Всеки трябва да си прецени сам кое е дезинформация и кое е ограничаване на свобода на словото. Обаче, независимо от това на коя позиция заставаме, щетата върху доверието вече е нанесена. Темата стигна и до съдилищата. Има дело Мърти vs. Мисури, което стига до Върховния съд на Съединените щати. А обвинението е, че федерални служители са оказвали натиск върху социални мрежи за премахване или ограничаване на съдържание. Тоест, вече не говорим за някаква конспиративна теория от интернета, за реален юридически спор, къде свършва борбата с дезинформацията и къде точно започва държавното влияние върху свободата на словото. И в този момент на сцената, след като купи Twitter, излезе Илон Мъск и това промени цялата игра, защото той, знаете, не е просто някакъв милиардер, а е човек, който контролира веднъж социална мрежа, втори път сателитна система, трети път компания за изкуствен интелект, четвърти път автомобилна компания, пети път космическа инфраструктура с огромни масиви от данни. И това го прави, меко казано, нестандартен бизнесмен. Това е една частна инфраструктурна суперсила, която е на път да стане още по-могъща. Илон Мъск започна да финансира политически кампании. И знаете, Мъск, Тръмп,
онези пари, които бяха дадени, той оглави, помните, едно специално звено в администрацията на Тръмп в началото на втория му мандат, което трябваше да разчиства безполезни държавни служители, да пести пари, да сваля разходи и така. А, но Илон Мъск така или иначе започна активно да подкрепя политически позиции. Той влезе в открит конфликт с части от американската администрация. В същото време компании като SpaceX и Tesla зависят от държавни договори, от държавните регулации, от субсидиите, от, знаете, НАСА, космически програми, военни проекти и цяла тая геополитика, която до голяма степен настоящото статус-кво беше предизвикано или по-скоро ускорено от действията на администрацията на Тръмп. Тоест, това, което казвам е, че частният капитал и държавната власт вече са до такава степен преплетени, че света не е виждал никога такова нещо. И иронията е огромна. Човека, който говори срещу системата, говоря за Илон Маск, той сега може да стане първият трилионер в историята, именно благодарение на достъп до стратегическа инфраструктура. Трилионер. До сега това го имаше само по филмите. Обаче, тия неща, които ви ги казвам, те не са нещо ново. Значи още през 61-а американският президент Дуайт Айзенхауър предупреждава за, цитирам ви, Military Industrial Complex или срастването между армията, политиката и оръжейната индустрия и корпоративната власт. Като днес този комплекс вече съвсем логично включва уния Big Tech компании, за които говорим всеки ден, плюс изкуствения интелект, плюс киберсигурността, сателитите, а, цялата тая облачна инфраструктура, в която се инвестират толкова много пари. Обаче, понеже ви обещах да ви разкажа и за други държави, не само за Америка. Значи, а, ето го Турция и скандала с Усурлук. Ако има една държава, в която термина дълбока държава буквално влиза в политическия речник, това е точно Турция. И историята започва на 3 ноември 1996 година, край град Сусурлук. Става една автомобилна катастрофа, която обаче се оказва, че не е обикновена автомобилна катастрофа, защото в колата са открити бивш полицейски служител, депутат, издирван ултранационалистически мафиот и жена, която пък е свързвана с подземния свят. Изведнъж Турция вижда нещо шокиращо. Че части от държавата, службите, мафията и националистически паравоенни структури може да работят заедно и то в синхрон. Една от ключовите фигури се казва Абдула Чатлъ. Той е издирван престъпник, свързан с контрабанда, убийства, екстремистски групировки и операции срещу кюрдски организации. Обаче, според множество разследвания, той едновременно имал връзки с части от турските служби. Защо е толкова важно? Защото скандала с Усурлук за първи път при него част от обществото вижда как официалната държава и неофициални мрежи може да се припокриват. Тогава следват, разбира се, разследвания, разни парламентарни комисии, оставки. Знаете как се случва. Ние тук в България не сме изобретили топлата вода. Масови протести има, разбира се, огромен обществен шок. Хората започват вечер да гасят и пускат лампите в домовете си в знак на протест срещу корупцията и тайните мрежи на власт. Това за Турция говоря. Години по-късно в Турция отново избухва друг огромен скандал, останал под името, известен под името Ергенекон.
Обвиненията са, че съществува тайна мрежа от военни служби, магистрати, националисти, влиятелни фигури, която се опитва да влияе върху политиката и дори да дестабилизира правителството. Пак имаше масови арести, генерали в затвора, процеси, обвинения. По-късно обаче, както обикновено се случва, много от делата се разпадат. Започват обвинения, че самия процес е бил използван политически. И точно това прави темата толкова сложна, нали? На принцип всяко чудо за 3 дни минава, заминава и се забравя. Да, заради това борбата с така наречената дълбока държава е толкова сложна и трудна, а може да бъде инструмент за придобиване на власт. Нали? Говорих, всички се сменят, някои обаче остават. А, ако трябва да правим някакви аналогии с България, нали, няма да ви ги казвам, ще оставя сами да ги направите. А, ето ви примери от Русия. Там дълбоката държава е известна с а, термина за доминация на силоваците. Като се каже силоваци, разбира се имат предвид хора от службите, армията, структурите за сигурност, милицията, които постепенно изграждат огромно влияние върху държавата и цялата икономика. Сега за Китай може да кажем, че и там държава, партия и корпоративен сектор са абсолютно преплетени, но случай е малко по-различен поради други специфики на тази голяма държава. Там големите технологични компании не функционират изобщо извън политическата рамка на партията, затова Китай често е описван като модел на технологичен държавен капитализъм. Във Франция пък от десетилетия съществува концепцията за елитни административни кръгове, малки групи хора от едни и същи университети, административни школи и държавни институции, които преминават и непрекъснато сменят своите работни места между банки, политика, различни корпорации и държавната администрация на Франция. Ако си спомняте, едно от първите неща, които Макрон направи, когато дойде на власт, беше да закрие този супер известен политически университет във Франция, а, в който са завършили повечето от хората в управлението на държавата. Иначе реалната власт не изглежда в днешно време, както може би си го представяме или както е показана в старите филми. Това не е някакъв таен център, не е някаква мрачна, тъмна стая, в която функционира някакъв think tank и се чуди как да навреди на една или друга държава. По-скоро е мрежа от влияния, мрежа като, да кажем, инвестиционни фондове, като BlackRock, като Vanguard, като State Street Corporation. Това са хората, които ги управляват или имат огромна власт, защото тия фондове имат огромни дялове в банки, медии, различни технологични компании, фармацевтични компании, в цялата индустрия. И така стигаме до този Big Tech отново, който към днешно време контролира цялата информация на практика. Алгоритмите, рекламите, които ви се показват, данните и вниманието на милиарди хора, което е, нали, огромен капитал. Знаете, пък AI постепенно започва да контролира и самия поток на знанието. Откакто AI е в играта, нали, работата стана още по-дебела. Може би най-голямата грешка е да си представяме дълбоката държава като тайна стая с няколко човека, които кроят конспиративни теории и нанасят удар след удар на невинни малки държави. Нещата, за съжаление, са много по-сложни от това. Дълбоката държава всъщност е мрежа от институции, огромни капитали, данни, алгоритми,
лобита, в щатите поне имат лобисти и закон за лобистите, да се знае кой в каква посока се опитва да кара лодката. Докато в Европа или в България ние нямаме легални лобисти и затова, когато някой каже нещо, ти нямаш официалната информация от чие име говори и защо го казва. Може би трябва да се замислим за закон за лобизма. Би било някакси по-честно спрямо хората, които гледат новини всяка вечер. Тук са тайните служби, корпорациите, политическите интереси и цялата геополитика с нейните възходи, падения, войни, както пеят Рамштайн, Coca-Cola, Sometimes War. А, големия въпрос от целият този разговор е в състояние ли е демокрацията, може ли изобщо демокрацията да контролира тези системи, които самата тя създава. А, Толкова по тая тема за днес и за сега. Сега искам да ви призова да изгледате и днешния брифинг на Лаков, който ще ви остава ето тук, защото иначе ще устарее и няма да става за нищо. Благодаря ви и до скоро.